Аз обичам този ден, в който се занимавам. Колкото повече давам на другите, толкова повече получавам това, което обичам. Парите текат като изобилен поток към мен. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Моят доход расте със всеки изминат ден, защото се занимавам с любими неща. Аз с лекота привличам нови клиенти. Около мен има множество прекрасни възможности, които използвам изцяло. Аз съм открит за успеха. Аз излъчвам успех. Успехът, това съм аз. Моята интуиция ми помага да вземам верни решения и да видя нови бизнес възможности. Моят бизнес носи благо на този свят. Чувствам потребностите на хората и ги удовлетворявам с помощта на моя бизнес. Клиентите и бизнес партньори усещат искреността ми и се привличат от енергетиката ми. Аз се откривам за нови способи за увеличаване на доходите и получавам удоволствие от това, което правя. Благодаря на Вселената за успеха и развитието на бизнеса ми. Аз имам най-добрите клиенти, които ценят моите продукти, чувстват моята искреност. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Аз постоянно подобрявам качеството на своите услуги. Чувствам потребността на хората и ги изпълнявам с помощта на своя бизнес. Моята дейност е насочена към служене на другите. Помагат им да станат щастливи и успешни хора. Аз ценя своята работа. Уважавам своите сътрудници, клиенти и бизнес партньори. Моя бизнес ми дава възможност да осъществя своята мечта. Работата ми носи вдъхновение и финансов прогрес. Аз правилно подреждам и планирам своя бизнес, за да има хармония и удоволствие от добре свършената работа. Имам време за себе си, за отношения, за грижа за здравето и духовния ми живот. Поддръжката и благословията на Вселената съпровождат всички мои начинания. Носи щастие на мен и на другите хора. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Аз постоянно увеличавам качествата на своя талант и бизнесът ми е препълнен с възможности. Аз вземам мъдри решения и с лекота достигам своите финансови цели. Клиенти и бизнес партньори усещат моята искреност, привлечени от енергията ми. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек.
Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Благодаря на висшите светли сили за мъдрите решения, за правилното развитие на моя бизнес, а също и на всички сфери в моя живот. Имам време за отношения, за семейство, за здравословен начин на живот и за духовен растеж. Благодарен съм за безкрайните възможности, които имам. Моят доход расте със всеки изминат ден. Харесва ми да работя с моите клиенти. Те са забележителни хора. Моят бизнес заема важно място на пазара. Богатство и изобилие идват в живота ми, естествено и с лекота. Имам най-добрите клиенти, които високо ценя и обичам. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Започнах своя бизнес в подходящото време за мен. То е благословение за този свят. С моята дейност помагам на другите да увеличат своите познания и доходи. Благодаря на висшите светли сили за моите клиенти, които ценят моята дейност и щедро ми се отплащат. Богатството и изобилието идват при мен с лекота и радост. Моите доходи се увеличават с всяка моя стъпка. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Моите продукти и услуги се харесват на хората. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Хората сами ми правят реклама, защото харесват моята работа. Благодарен съм за безкрайните възможности, които имам в мен. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Аз съм богат, успешен и привлекателен човек. Благодаря за вниманието.